Здравейте на всички! Днес ще говоря за произхода на Вселената и кръговрата на Вселената. Първото нещо е свързано с Big Bang теорията, дето е теорията на големия взрив. Според много физици, в началото на взрива всичко е било енергия и тази енергия се е движила с много голяма скорост, с скорост по-голяма от скоростта на Светлината. Представете си тази енергия все едно слънце, което се разширява и се движи с по-голяма скорост от скоростта на Светлината. Това е енергия, не е маса, не е материя, не е нищо. Сега въпросът е как нещата са станали на материя. Много интересно. От теорията на Айнщайн за относителността, формулата е равно на m по c квадрат, следва, че енергията е равна на масата по скоростта на Светлината на квадрат. Как тази енергия може да се превърне в материя? И много просто. След като и намалиш скоростта два пъти на скоростта на Светлината, съответно тя би трябвало да се превърне в материя. Ето тази формула се вижда много добре. Това е формулата на... Не се вижда. Не се ли вижда? Това е формулата на Айнщайн отгоре, а долу е преобразувана математически. И се вижда много просто, че масата е равна на енергията върху скоростта на Светлината на квадрат, което ще рече, че ние трябва енергията да я разделиме на скоростта на квадрат и ще получим масата. Сега, въпрос за $1 милион е как тази енергия намалява скоростта си два пъти скоростта на Светлината. Това го оставям на вас, вие да го мислите, да давате идеи, да пишете коментари долу на видеото и да ми кажете предположения. Това е по отношение на зараждането на Вселената. А сега за кръговрата на Вселената ще ви изложа моята теория. Моето предположение е, че преди големия взрив тази енергия е била съхранена в огромна черна дупка. Тоест, тази огромна черна дупка, си представете, че събира цялата маса на Вселената и избухва в енергия, която се движи с по-голяма скорост от Светлината. Някой ще каже, че как е станала тази черна дупка. Реално, в този свят всичко е кръговрат, всичко се върти, нищо не се губи. В момента ние сме в етапа на след големия взрив и нашата Вселена се разширява, инфлейт, надува се. Един момент това разширение ще спре, а този момент ще настъпи, когато всички слънчеви системи станат в черни дупки и тези черни дупки ще почнат да се събират в една обща дупка и ще стигне в периода преди за големия взрив. Реално ще се получи една огромна черна дупка, която в един момент ще избухне и пак ще се започне новия цикъл на Вселената.